Всяка сутрин ставам с първи пете, някъде към 10 и нещо, и още не отворил гореливи очи. Звънвам на Боби и излизам от къщи. Сядаме в джаза, изтрепят сърцата, поръчвам кафете и проклинам съдбата. Какво му направихме на Господ с Боби, да на изток от рая нас ни зарови. А някой бачка от няколко часа направиха пари, какво от това? И богатите понякога плачат, а тук ще огрее дидери кучия, кучия гъс. Да, гъс. Минават колите, по масата пазят бавно две-три мухи. Ти сами тука поглеждаме Боби, дай да палим гумите и към Хавай. Знаеш ли, брат, хората на запад колко си имат само за час? Толкова, че тука с тия парички кафеце ще жулим 4 пети. А нека работят здраво маймуните, не се става така лесно, човек. А ние с Боби работим над себе си, над себе си и пием кафе. Да, кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. А ние с Боби двамата пием кафе. И други хора също пият кафе, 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 Настава вечер и месец изгрява, звезди обсипат свода небесен. Гледаме с Боби за класът и горе, така е прекрасно и почти без пари. Българна си пее хайдушката песен, барбаката тропа с чаши за таз. Колко му трябва на човека, бе, Боби, небето, звездите и чашка кафе. А ето ги другите връщат се от работа, за филма бързат, спират ръка. Денят им завършва с първа програма, а живота е миг във вечността, във вечността.